постарайте се колкото може по-рядко да използвате думите винаги и никога. От гледна точка на формалната логика, тези понятия са грешни, неправилни. Във Вселената нищо не е винаги или никога. Всичко си има начало и край. Всичко преминава. Депресията също ще мине. Запомнете това. Статистически в повече от 90% от случаите депресията се преодолява почти напълно. Това означава, че вашите шансове практически са невероятно високи. Фактите свидетелстват за това, че вашата депресия непременно ще изчезне. И дори да не попаднете в тези 90%, което е малко вероятно, вие така или иначе ще почувствате значително подобрение на състоянието си. Запомнете това и бъдете търпеливи. Законите на Вселената са на ваша страна, но те не означават, че за депресията не трябва да правим нищо, че не трябва да се борим с нея. Необходимо е да й противостоите активно и да не й позволявате да определя вашето настроение, вашите мисли и вашите действия. Няма да повлияе на самочувствието и самооценката ви. Вие със сигурност ще успеете.